Здравейте с въпроси, които сте ни изпратили. Румен Ангелов търси повече информация относно това дали Lamborghini, която е любимата му марка, не е в по-добра позиция да се включи в шампионата на Формула 1 като представител на групата Volkswagen, защото тя има изключително високи технологии и според него е абсолютно логично именно Lamborghini да бъде бранда, който да участва в Формула 1 под какъвто и да е формат в следващото развитие на спорта. Честно казано, не знам дали има подобна перспектива. По-скоро се говори за Porsche, за Audi в някаква степен. Не бих изключил и Lamborghini. Lamborghini всъщност имат много ограничен опит в Формула 1. Може би мнозина си спомнят двигателя, който конструираха, 12 цилиндров. Дори McLaren се опитаха, мисля, 93-та година да го използват. LaRus, някои други така екипи работиха с този мотор, но тогава Lamborghini беше в съвсем различна конфигурация и изобщо цялото развитие на спорта беше на друг етап. Сега, дали те ще решат да използват Lamborghini, защото разработката на евентуална нова задвижваща система от групата Volkswagen за след 2025 година, вероятно ще бъде обща. И дали те ще я брандират по един или по друг начин, зависи най-вече от маркетингови съображения, от това по какъв начин те ще искат да позиционират един или друг свой бранд. И за мен не знам дали Lamborghini по какъв начин той ще бъде бранда, който те биха могли да използват, да печелят от примерно увеличение интерес към техните продукти. Наистина нямам информация и не може да се направи някакъв сигурен анализ. Още повече, че цялата тази перспектива за участие на ВАК в Формула 1 е много неясна и несигурна на фона на всичко това, което става в последните години изобщо с автомобилостроенето. Така че темата е много, как да кажа, много неясна в момента. Що не е Lamborghini, разбира се, да, това е легендарна марка, но от друга страна пък дали едно германско управление ще предпочете да участва с един италиански бранд, не знам. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.